Трима представители на Медицинския университет, професор доктор Параскев Стоянов, бяха удостоени с награда Варна. В областта на науката и висшето образование носител на индивидуалната награда в раздел Природни науки е професор доктор Радослав Радев за цялостния му принос в научно-изследователската, преподавателска и лечебна дейност в сферата на здравеопазването. Благодаря много още веднъж. Наградата я приемам, казах преди малко, и лично, и не съвсем лично, и институционално, защото няма как да отделя себе си от две институции. Това са Медицинския университет Варна и Университетска болница Света Марина Варна. Не може за миг да си представя, че бих бил отделно от тях, а ако съм отделно, аз няма да съм това, което съм в момента. Екипът по донорство и трансплантации към Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна с ръководител професор доктор Вилиан Платиканов получи колективната награда в раздел Природни науки. Признанието е за екипа заради изключителните му заслуги в развитието на донорството и трансплантациите и постигане на водеща позиция по реализирани донорски ситуации в България. Приемаме с удоволствие и с удовлетворение, защото я приемам от името на близо 150 човека, които във всяка една ситуация си гледат работата и благодарение на това, че не се интересуват от трудностите, а продължават напред, хора живеят изобщо или живеят доста по-качествено. Призът в раздел Обществени науки е за научен колектив с ръководители доцент доктор Стоян Павлов и доцент доктор Галина Момчева. Те получават признанието за съвместния проект между Варненски свободен университет Черноризец Храбър и Медицински университет професор доктор Параскев Стоянов за създаване и развитие на научно-изследователска междууниверситетска екосистема по анализ на биомедицински изображения Биомед Варна. Считаме, че сме един блестящ пример за това, че Варна е град на знанието. И считаме, че добре е да бъдем давани за това, че сме един блестящ пример по повод на това, че Варна е град на знанието. Основното предимство е интердисциплинарността, това, че могат да се научат да говорят помежду си хора с различни научни познания и да използват опита от две коренно различни дисциплини, които се оказват, че не са и толкова различни. А друга много важна полза от този проект е всъщност работата с младите хора. С това да видиш как в тях възниква пламъка за нещо по-различно, за нещо повече, за науката, която, нали, ние толкова обичаме. Награда Варна в системата на науката и висшето образование има за цел да удостои с публично признание изтъкнати преподаватели, учени и научно-изследователски колективи за техния висок професионализъм и доказан принос в организирането и осъществяването на учебната и научно-изследователската дейност. Кметът на града Иван Портних и председателя на Общинския съвет Тодор Балабанов връчиха общо 20 отличия на изтъкнати варненски дейци. Голямата награда за култура тази година получи Петър Тодоров за създаването на 8-томната поредица Енциклопедии Варна.